Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never wanted. Здравейте, книжни дружки! В днешното видео ще направим разопаковане на ноемврийската кутия на Чарли Уайлд. Чарли Уайлд, Ралица Генчева, Ралица Георгиева, известна с много имена, но мисля, че тази година е известна с страхотните книжни кутии, които предостави на нас, четящите хора. И при мен е кутията и за месец ноември, която ще отворим сега заедно. Този месец различното при кутиите, които Рали предлага, е, че можеше да изберем вариант, в който съдържанието да е изцяло запазено от нас в изненада, защото в предишните издания тя споделяше абсолютно всички артикули, които можеше да се намерят в кутиите. Здравей, непознат! Помни лицето си, помни мечтите си и всеки миг от любовта си. Сега почукай тихо върху бялото пространство между буквите и ще ти отворя. Рали е невероятна със способността си да докосва душите на хората, в това число и моята, затова съм и огромен фен на всичко, което създава. Ето така, когато отворим кутията, това е нещо, което виждаме, бутнах малко назад. Панделката винаги са много красиво опаковани от екипа. Поздрави за екипа. Така, ето е картичката, която е същата като визията на кутията. Отвътре ето такова шифу или е думичката на тази хартия. Също много красива. И сега лекичко, че ми се е завъртяло. Да, вече виждам някои от нещата. Аз, ако можеше да избирам, винаги ще да избирам да бъдат изцяло изненада кутиите за мен. Така, тук си намираме нещо за хапване на Better Snacks. Better ли е само всъщност фирмата, може би без Snacks. Добре. Това е нещо шоколадово. Десертче. Така. Добре, много е яко, когато е изненада. Оле, жестоко е. Така, това е, може би... Не може би, някакво колие. Once upon a time. Така, ето го колието. Сега вече как се фокусира. Добре, ще го разопаковам. Тук нейлона според мен ще пречи. Много яко, хора, честно. Аз обичам такива чачавки, така че за мен Рали този продукт, да знаеш, след гривничката, която беше с закодираното съобщение любов, това бижу страшно много ми харесва. Ето сега, изобщо не знам дали фокусира, дали се вижда добре, но да, пише Once Upon a Time на него и е жестоко и ще си го нося. Много ми харесва. Добре, супер. Ден за ден, стъпва по стъпки. Не, стъпва по стъпка. Стъпка по стъпка. Веси. Добре, ден за ден, стъпка по стъпка. Така, това е подложка. Четири непознат текст. Това е подложка за чашка, естествено, за кафе, за чай, стикерче, магията съществува. Едно стикерче, магията съществува. Книгата, хора! Така, сега ще ви покажа книгата. Много се вълнувам. Добре. Книгата измести бижуто. Така, книгата Лепири, между другото, не съм я срещала на пазара. Аз се изненадах заради автора Радослав Гизгинджиев, защото как ми отива на шапката? Ама то цялата кутия, всъщност, затова темата е така черна, явно, за да се връзва с корицата на книгата. Колко яко! И го посвещили от автора на Веси. Превърнато слънце, тук е право, що е то? Така, преобърнатото слънце, тук е право, що е то? Между сянката и светлината. Много яко! Много яко. Ето, показвам ви такива и някаква картичка. Това са другите му две книги, да. Така, сега да си кажа малко, защото толкова много се развълнувах за книгата, защото Радослав е автор, който Ралица ми е препоръчвала много пъти. И аз за себе си съм знаела, че някой ден ще се заредя с всички негови книги, защото с Рали имаме сходен вкус за четене и тя не ми го препоръчва страшно горещо, така че в момента съм безкрайно щастлива, че негова книга е включена в кутията на Рали, защото определено няма да я бавя и ще прочета. Може би веднага си слагам списъка за януари. Не е малък обема, но шрифта е добре, така че предполагам, че няма да се забавя много с прочитането й. Опа!
Добре, няма да ви казвам какво друго има тук. Супер, тук са другите негови книги. Маля, той доста книги си е написал, човек. Ще има време да се заредя. Добре, много съм щастлива, много ми хареса книгата. Може би скоро толкова не съм се вълнувала за книга, която съм намирала в кутия. Даже по-скоро заради автора се вълнувам, не заради самата книга, защото книгата изобщо не ми е позната. А тук има такава картичка, която Рали на един етап включи към нещата, които намираме в кутиите. Това е такава картичка, с която може да си напишем книжно ревю, да си ги събираме в читателски дневници, например, или в някакви други тефтери, както правя аз. Ако и вие сте си поръчали тази кутия, ще се радвам да ми кажете какво е мнението ви за нея, дали нещата, които са били вътре, са ви допаднали. Много ми хареса, че отново има една такава симбиоза на нещата и на темата в цялата кутия и със сигурност нямам търпение да прочета тази книга. Очаквам в коментари дали ви е допаднала кутията, дали изобщо си поръчвате тази кутия или ако си поръчвате някоя друга книжна, може също да ми напишете в коментар. А сега да ви споделя, че наградата към днешното видео ще бъде за един от вас, декемврийската кутия на Чарли Уайлд. Така че ако искате да се включите в днешната игра, може да оставите коментар отдолу, да последвате канала и ще оставя линкове към каналите на Рали, за да последвате и нея, ако нещата, които прави, ви харесват. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Пожелавам ви да бъдете здрави и да четете за удоволствие. Довиждане!